финалната ми история тази вечер е посветена на необичайните форми на туризъм. За разлика от повечето хора, които предпочитат да посещават иначе добре уредени курорти в Турция и Испания, където почиващия не е застрашен от нищо, освен от финалната сметка в хотела и коварните цени на дребния питейен добитък в мини-бара, има един тип личности, които се стремят задължително към силни усещания, когато напуснат родното си място. Тези странни хора хукват да се катерят по високи и неприветливи скали, без предпазни въжета. Гмуркат се по един гол шнорхел в заливи, известни с изобилието си от хищни пирани, електрически змиорки и сладкокусни акули, бродят по къси гащи в дълбоката амазонска джунгла, с тайната надежда да ги ухапа отровна змия или да ги полази някоя смъртоносна стоношка с двуметрови размери. Е, такова нещо, такова парче. Кое ги тласка към този самоубийствен метод на почивка, не мога да кажа. Вместо да седнат в центъра на кошада са, примерно, да пият едно бляо кафенце, едно кайве, и да сгънат някой друга тулумба и мазна баклавичка, тези търсачи на силни усещания всячески се стремят да намалеят на брой в туристическата група, като явно накрая има някаква специална награда за оцелелите. Защо ти е притрябвало, бе, приятелю екстремен, да летиш с мижа в делтапланер към поле осеяно със едри кактуси? А, като можеш кротко да си лежиш така на брега на Халкидики и да не броиш пестеливо коктейлите, които ти носи усмихнатата и съвсем незначително облечена сервитьорка. Между другото, мини-бикините са супер. Ушки им крият нещо, но шунката е факт. Искрен съм. Спирам естествено си недоумение от нестандартните почивни мероприятия, защото искам да ви цитирам. Последния SMS, изпратен от турист, поел на екстремен туризъм на далечен тропически остров. Това трогателно съобщение на една душа гласи следното. Тук всичко е много вълнуващо. Фатола гъмжи от акули, а на брега бродят безчет крокодили. Вече трети ден седим по дърветата и не можем да заспим, защото маймуните са не само нахални, но и похотливи.